Настоящата програма е спонсорирана от приятелите и партньорите на Kingdom Connection. В книгата Езекиил, 28 глава, се говори за Луцифер и тъпънчетата и свирките и музикалните инструменти, които са били създадени за него. Говори се за това как той е бил създаден за да хвали. Как е бил създаден да прославя Бог. И днес искам да ви говоря за 3 урока от падението на Луцифер. Вижте, дявола не винаги е бил дявол. Той е бил Луцифер, помазаният сенител. Но дойде ден, в който той реши да стане дявола. Въпросът ми е, какво превърна един ангел-хвалител, в дявол? Случи се, когато един ден в небето той направи избор, който много хора също правят в животите си. Така че днес искам да ви говоря за уроците от падението на Луцифер. Вижте, има сили, които се противят и свежат до минимум хвалението ни. По-голямата част от тези сили не са отвън. Хората в света не ги е грижи дали ние хвалим Бог. Всъщност, изгубените или невярващите обичат да ходят в шумни църкви, в които хората знаят как да хвалят Бог. Силите, които свежат до минимум хвалението и поклонението, са вътре, а не отвън. Искам да ви кажа днес, че аз бях роден в огън и не мога да живея в пушек. Трябва да имам църква, която е жива в хваление. Първо Петрово, 2 глава, 9 стих е силен пасаж. Вие обаче сте избран род. Вие сте царско свещенство. Вие сте свят народ. Вие сте люди. Защо? Които Бог придоби, за да възвестява превъзходството на този, който ви призова от тъмнината в своята чудесна светлина. Казва се, че причината, поради която Бог те избра и те помаза, и те освети, и те очисти, е да принасяш хвала в един тъмен свят. С други думи, хвалението е нашата цел. Били сме издигнати, за да хвалим или отдаваме хвала. Бог те изведе от смърт към живот, за да хвалиш. Библията казва, нека всичко, което диша, хвали Господа. Бог в книгата Битие вдъхна дъха на живота в човека. Преди да се възнесе, след като беше възкресен, казва Библията, Исус дъхна върху учениците и каза, приемете Святия Дух. С други думи, дъхът е Святия Дух. Когато се казва, нека всичко, което има дъха на Бога в себе си, да бъде хвалител. Бъди поклонник. Ако има живота на Бога в себе си, хвали Господа. Това е заповедта на Писанието. Ние сме били оправдани, за да прославяме. Били сме освободени, за да го обичаме. Той взе тези наркотици от ръцете ти, за да можеш да пляскаш и да хвалиш Бог. Той свали оковите на греха от краката ти, за да можеш да танцуваш. Той изкара рогатните от устата ти, за да можеш да викаш, да пееш и да го хвалиш. Прославете Бог с телата и духовете си, които са Божии. С други думи, ти си бил измит, за да хвалиш. Бил си изкупен, за да се радваш. Бил си освободен, за да танцуваш. Бил си освободен, за да пееш. И аз съм тук днес, за да защитя старомодното хваление. Тук съм, за да кажа, че не сме го израснали и аз няма да го изоставя. Тук съм, за да кажа, че ние трябва да оставим всичко, което ни пречи да бъдем истински хвалители и дори в неделя сутрин ние ще издигнем глас и ще хвалим Господа, защото ние сме били изкупени. Всеки, който има дъх от Господа, да го хвали сега. Не ме интересува кой си. Желанието на сърцето ми е децата ми и внуците ми да не отраснат в мъртва църква. Докато имам сила,
ще се говори на езици. Докато имам сила, ще има викане за Господа. Докато имам сила, ще има слава на Господа, халелуя. А ако тях не ги е срам да се отрежат в някой клуб, и мен не ме е срам да викам и да хваля Господа в неделя сутрин по националната телевизия, по целия свят, той е най-доброто нещо, което някога ми се е случвало. Ще благославям Господа до края на живота си. Ако на теб ти харесва, направи го. Ако искаш хладка църква, просто си стоя така. Но ако искате да сте в църква, в която Бог се движи, станете църква, която хвали Господа. Халелуя! Божията църква трябва да остане силна в хваление. И ако ти харесва, направи го. Твърде много църкви са имали това в миналото си, но не е в настоящето си. Хвалението е сериозна библейска тема. И когато отидете на небето, ще викате също както мен преди малко. Сериозен библейски предмет е. Не е нещо ефтино или плитко. Не е нещо, с което да си правиш майтап. Не е нещо, което да правиш лековато. О, тези 50-ни. Ние не сме 50-ни, ние сме изпълнени с духа вярващи. Отказвам да бъда слаган в която и да е деноминация. Аз съм фанатичен последовател на Исус. Аз съм фен на Исус Христос и никога няма да спра да викам и да го хваля. Но има хора, които се смеят на това и го взимат лековато. Дори в църквата. Жената на Давид го смъмри. Библията ни казва, че той върна ковчега на завета и танцуваше пред Господа всичка сила. И жена му каза: ти ме засрамваш. Престани. А той каза: имам послание за теб, мила. Не ме интересува дали ти харесва или не. Не танцувах за тебе. Не си мислех за теб, когато танцувах пред ковчега на завета. Мислех си за този, който ме издигна от пазбището до двореца. Мислех си за този, който ми даде тази лъскава кожа в спалнята и мечешката кожа там. И ми даде главата на великана като трофей. Него величаях. За него танцувах. И всички тези бивши наркомани, затворници, алкохолици около теб, те не си мислиха за теб. Когато славяха Бога, мислиха си за това как бяха вързани, а сега са свободни. Мислиха си за това как не можеха сами да си помогнат, но Исус протегна ръката си и ги издигна и ги освободи. Всички, които сте имали лошо минало и сте благодарни, че е свършило, отдайте хвала на Господа. Научете младото поколение как да хвали Господа. Не може да се тихи сега. Луцифер не винаги е бил дявол. Имало време, когато е бил помазан сенител и е бил създаден с музика и хваление в него. Но Луцифер имал проблем, който повечето музиканти имат. Той си мислил, че музиката е главното нещо и се опитал да направи музиката главното нещо и да детронира Бог. И 1/3 от музикантите, певците и хвалителите в небето се опитали да свалят Бог от трона и да направят музиката главното нещо. Музиката не е главното нещо. Чрез музиката ние насочваме вниманието към главният и той е този, който седи на трона. Той е най-важният. Не се нуждаем от неосветен талант. Не се нуждаем от звезди с дъх на бира. Харесва ми, когато ме гледате така. Направо ме разпалва това. Нуждаем се от помазани певци и музиканти, които прекарват време в молитва не само на сцената, но те са се молили и са видели Бог. И когато се изправят, те не само отново свират нещо, но се покланят на Бог и създават атмосфера, която направо подлудява дявола. Когато Давид свиреше на арфа, дявола подивяваше. Махаше се от Саул, демоните скачаха през прозорците. Ако дявол е в къщата ти, научи се как да хвалиш Бога.
Разхождай се, хваляйки Бог. Депресията ще си замине, демоните ще се махнат. Някой да извика и прослави Бог. Това звучи като старомодно проповядване, нали? Луцифер беше директор на хора, лидер на хвалението, докато беззаконие не се намери в него и беше освободен, отдалечен от трона на Бог. Завинаги, без възможност за възстановяване, без възможност за покаяние. Какво направи той, че Бог каза: ти никога повече няма да бъдеш в моето присъствие? Какво направи той? Какво направи? Грехът му беше вътрешен. Гордост, самовъздигане и бунт. Но забележете как този вътрешен грях се изяви навън. Не е по начина, по който си мислите. Какво беше нещото, което превърна един ангел в дявол? Бунт, себевъздигане и гордост. Но какво беше външното проявление? Външното проявление беше, когато той каза: от днес аз повече няма да хваля Бог, а аз ще бъда хвален. В този момент помазаният служител се превърна в дявол. Денят, в който реши: аз повече няма да бъда хвалител, и начина, по който гордостта се изяви, е да не хвали. Не обесвайте нос, но някои от вас не са казали повече от едно амин цялата служба вече. Забележете как гордостта, себеиздигането и егото се проявиха. Отказаха да хвалят, да дадат поклонение. И в този момент той беше изхвърлен от небето с скоростта на светлината. Сатана падна от небето като светлина, каза Исус, с скорост 299, 792, 485 метра в секунда. Единственото нещо, което можете да задържи, забележете това, единственото нещо, което можете да задържи в духовна атмосфера, е да хваляш и да се покланяш на Бог. Деня, в който решиш: няма да хваля Бог, излизаш от Неговото присъствие веднага. Рибата не може да съществува без вода. Човешкото тяло не може да съществува без кислород. И християнина не може да живее задълго без да хвали и да се покланя на Бог. Рано или късно ще трябва да прославиш Бог. Рано или късно ще трябва да се научиш как да пляскаш и да казваш: халелуя, слава на Бога, благодаря ти, Исусе, обичам те, Господи, слава на Бога. Рано или късно, и ако не го направиш, няма да си Божието присъствие. А ако не си Божието присъствие, умираш. Трябва да се придържам към моя слаг. Твоя слаг не означава нищо пред Бога. Когато някой, слушайте, когато някой спре да се покланя, започва да търси поклонение. Забележете, че когато Сатана престана да се покланя на Бога, следващото нещо, което го виждаме да прави в Матей 4 глава е следното. Отиде при Исус в пустинята и му каза: падни и ми се поклони. Защото когато ние отказваме да се покланяме, започваме, когато не се покланяме на Исус, започваме да искаме поклонение за себе си. И си точно като дявола, когато казваш: хвали ме, забележи ме, почети ме, всички да ме видят, всички да ми се възхищават. Когато хората не се покланят на Бог, повечето от тях искат хваление за себе си. Бог казва: небето не е достатъчно голямо, за да има двама, които да получават поклонение. Ето защо изхвърчиш ти, аз ще бъда хвален. И в Юда се казва, че ангелите, които не запазиха своето достоинство, на първо място бяха изхвърлени. Така че когато ти откажеш да се покланяш, набързо ще го кажа сега в последните 5 минути, уроците от падението на Луцифер: когато откажеш да се покланяш, падаш. Слизаш надолу. Няма на къде друга да отидеш. Забелязал съм, че хората, които не се покланят или отказват да се покланят, винаги са долу. Не са щастливи, не са радостни. Те са долу, долу, долу. Винаги са в долината, винаги са в битка. Ако искаш да си християнин, който все е долу, тогава бъди прекалено горд, за да се покланяш. Номер 2. Библията казва, че те са вързани с вериги. Ангелите, които не запазиха достоинството си, Юда 1. Те бяха вързани с вериги. Забележете, че щом веднъж врагът получи поклонение от теб, отиваш долу, точно както ангелите бяха изгонени от небето, биваш вързан с вериги, връщаш се обратно към нечестието и предишния си живот. Всички да кажат: аз не съм вързан.
Кажете го отново. Аз не съм вързан. Кажете, Исус ме освободи и аз отказвам отново да бъда вързан. Особено с религиозни вериги. Луцифер стана дявола, когато спря да се покланя на Бог. Чуйте, ако не се покланяте, ако не хвалите Бог, ще се превърнете в нещо, което не искате да бъдете. Не винаги се чувствам в настроение да викам да хваля Бог, но се съмнявам, че Исус се е чувствал в настроение да бъде оплюван, да носи кръста и да бъде бит. Библията ни заповядва да плачем с тези, които плачат, и да се радваме с тези, които се радват. Осъзнавате ли, че това е библейска заповед? Ако някой около теб се радва, ти трябва да започне да се радваш заедно с него, и ако не го правиш, нарушаваш писанието. Ами аз не знам за какво се радваме. Това ще го разберем по-късно. Ако някой избухне в хваление, ти би трябвало да огледай се сега. Има ли някой? На вас ви е заповядано. Другото ще го разберете на по чаша кафе след службата, но ако някой е щастлив, трябва всички тук да го подкрепят. Халелуя! Проповедникът ви е щастлив? Ами балкона там горе? Ами допълнителната зала? Ами тези, които гледат на живо? Слава на Господа! Библията ти заповядва да хвалиш Господа с мен. Радвай се с тези, които се радват. Не искаме да слушаме мрънкането ти. В Библията е записано, че на стареите не трябва да се дава много вино. Чели ли сте го това? Искам да сложа едно H там. В английски разликата между мрънкане и вино е само едно H. Имаш нужда да се радваш. Погледни съседа си и му кажи: Бог ми каза да извикам с теб. Дори не знам за какво викаш, но ако ти извикаш, аз ще извикам. Сега го пробвай. Ето как пробваш съседа си. Ако кажеш хале, кажете хале. И ако той отговори луя, значи стоиш до правилния човек. Ако кажеш благодаря ти, кажете благодаря ти, и след това го погледнете и той трябва да каже: Исусе, нещо се случва. И Исус ще се изяви. Но ако го погледнеш и той стои безучастно, значи си в проблем, стоиш в неправилната част на залата. Обърни се към някой и го попитай: ще хвалиш ли нашия цар заедно с мен? Аз се радвам. Радвай се с тези. Това е радостта на Господа и тя е нашата сила. Не мрънкане, а хваление. Някой да го хвали сега. Твърде много дни си бил долу. Твърде много дни си бил депресиран. Служи облеклото на хваление. Нека завърша. Амин! Боже мой! Помните малката ми история? Помните историята за Северна Каролина и военно-въздушната база, където се приземяват самолетите и там имат един голям билборд, на който пише: извинете ни за шума. Това е звука на свободата. Обърни се към съседа си и му кажи: тук що сложих един знак и трябва да го прочетеш. Извинете ни за шума. Има ли някой свободен тук? Помислете за това, откъде ви измъкна Господ. Не ме интересува колко пари имаш, не ми пука дали си милионер. Ако Бог е бил добър към теб, имаш нужда да го хвалиш с цялото си сърце. Сега, ето го и третия урок. Много е важен, останете прави. Забележете, че когато Луцифер спря да се покланя на Господа, 1/3 от ангелите спряха да се покланят на Господа заедно с него. Вижте, ако вие не се покланяте, окуражавате още някой да не се покланя. Какво би станало, ако всеки тинейджър е толкова изпълнен със Святия Дух? Защото или чрез твоето хваление насърчаваш хваление, или си като Луцифер. Когато не хвалиш, 1/3 те гледа и особено ако си лидер, и особено ако си облечен добре, изглеждаш страхотно, имаш някакво влияние, влиянието ти бива използвано или от Сатана, или от Бог. Ти просто си като манекен, който стоиш така.
Това, което научих, когато бях млад, е, че аз мога да повлияя на младежката група с моето хваление. Искам да кажа на родителите, искам да кажа на бащите, искам да кажа на майките. Искам да кажа на бабите и дядовците. Не можем да си позволим да имаме някакви събрания, преди да имаме истинско хваление в домовете си. Защото Бог издига ново поколение. Когато снощи държах внучката си в ръцете си, следната мисъл ме прониза. Това бебе никога не е било в събрание на Святия Дух досега. И благословен да е Бог, и имаме и още, които идват, гарантирам ви, защото това бебе ще бъде в събрание на Святия Дух. Някой от вас сами, какво е това? Бог да ви благослови и вие имате нужда да го преживете. Няма нищо друго като това Божите хора да бъдат освободени. Няма нищо друго като това да видиш сълзи и да се стичат и викове да се изливат от хората и да се радват освобождение, да се случва и стени на религии да се събарят и окови да падат, които са ни спирали от чудесата. Така че, ако вие не се покланяте, окуражавате и семейството си да не се покланя. Ако не се покланяте, окуражавате съпруга или съпругата си, децата си. Причината, поради която имаме толкова много зациклили младежи, е поради това, че имаме много зациклили бащи. Ще ви кажа нещо. Живеем в нечестив свят и е добре да осъзнаем, че нашите оръжия не се плъски и едно от най-големите оръжия, които имаме, е оръжието на хвалението. Когато си долу, можеш с хваление да излезеш от долината, можеш с хваление да изгониш дявола от тинейджера си, можеш с хваление да изгониш дявола от брака си. Има нещо в хвалението, което направо подлудява дявола. Потискаме дявола, когато хвалим Господа. Гледайте това, привършвам. Ето го обобщението. Урок от падението на Луцифер. Много е важен. Това, което не превърнеш в хваление, се превръща в гордост. И ние сме били създадени. Колкото по-нагоре отиваме, толкова повече би трябвало да отдаваме хвала на Бога, славата на Бога, почит на Бога. И колкото повече Бог те благославя, ти не би трябвало да ставаш по-горд. И погледнете ме, аз не трябва да се покланям като тези по-нисшите. Ти беше едно нищо и Бог те взе и те благослови. И на този, на когото много е дадено, не знам на кого проповядвам, но предполагам, казвам, че ти все още имаш нужда да се съкрушаваш. Все още имаш нужда да плачеш, все още имаш нужда да се покланяш и да кажеш, ти си царя на царете и Господа на господарите. И всичките си постижения аз ги слагам в нозете ти и ти давам славата, защото това, което ти не превърнеш в хваление, в крайна сметка ще се превърне в гордост и гордостта ще те направи да паднеш. Божите дарове, това са прекрасни и опасни неща. Особено ако си супер талантлив. Така че колкото повече Бог те издига, толкова повече хората те почитат. Обърни тази почит към Бог. Дай я на Него. В противен случай ще се превърне в гордост и разрушение.